Здравейте, сега ще ви покажа как се изолира тераса по сицилиански с подръчни материали. Това е лепило от 1,50, намалено на 79 стотинки на промоция. Изглежда като лепило, може би залепва. Има части от съкъс вътре, за да по-добро прилепване към газобетонните блокчета, които не са залепени много добре, но затова имат гвозди, които държат, защото са метални и корозията ще ги изяде след 15-20 години и все пак трябва да оцелеят. Това е стена, която не е почистена, но поради талните съставки на съкъза в този разтвор ще се получи уникално прилепване. Това е нещо като мухъл, но може би не е. Това е певецедограма, която е направена от рециклирани нейлонови турбички от Kaufland. А това зеленото нещо на черни точки би трябвало да изолира и да държи терасата да не се разпадне. Също така прикрепва дограмата да стои в изправено положение. И ето така се слагат повече черни точки, за да се откоряват на зеления фон. Тук сме използвали самоделни инструменти, които техните имена ще бъдат запазени в тайна. Тук имаме малко инструменти, катъри тук за подпора и за страх, и които са заели позиция перпендикулярно на прозореца, готови за прескок, висок скок. И тук имаме други всякакви ненужни материали. Това е от мен, дано съм ви бил полезен.